Това е Пловдив едно време, когато е бил, казва се Евмолпия, Филипополис, Тримонтил и Пълдин. Тук е Марковото тепе и фонтаните до общината, гербът на Пловдив и Пловдив моят град. Това е бил античният театър, Римския стадион, Стария град с музеи и къщи и Стария град. Тази думичка, която стои в центъра на Пловдив. Обичам да ходя много там, защото там е било, където се освободи сме в Пловдив в Станем Пловдив, Европейска столица на културата през 2019 година. Да. Кого правихте проекта? С мама и тя ми даде идея да ги подредим така и да го направим с фулмастер. Много добре оформено, ще се забелязва добре, когато го поставим в коридора, да го видят всички останали. Кое е любимо място, което обичате да посещавате? Как се наричаше това място? Марковото тепе. Марково тепе. А тези рисунки на кого са? На хора, които са били едно време писатели и са били за свобода от робството. Браво, благодаря. Беше ли ти интересно да изработиш проект за Пловдив? Да. Чудесно си се справил, благодаря.